Здравейте! Казвам се Славяна Николова, на 18 години съм. От конкурса Мис Грин България ще представя град Сапарева баня. Природните ресурси в града влияят много за развитието му. Тук се намира най-горещият гейзер на Балканския полуостров. Водата извира с температура 103 градуса по Целзий, което е уникално природно явление. Разположението му в Рила планина допринася за богатството на природни забележителности. В момента уча приложно програмиране. Спортът, пътуването и рисуването са нещата, които ме карат да се чувствам добре. Чрез тях откривам нови места, нови гледни точки и ми помагат да изразя това, което усещам. Участвам в Мис Грин България, защото вярвам, че красотата има по-дълбок смисъл, когато е свързана с грижа към природата и света около нас. За мен това е възможност да покажа себе си такава каквато съм и да бъда част от нещо, което има значение и оставя следа.